Романа Буркан Дължусенов град и Мария Николова Долопедник. След тях да се подготвят Нора Петрова Воен Севлиево, Елеонора Борисова Сенши Доловач. Победителя на тримоля Йоан Илиев, Надежда Габрова. Димитър Цуцуманов, Кокоро Бургас и Костадин Деков, Сентоки Бургас. Състезателите са трима и играят всеки срещу всеки. След тях да се подготвят Владимир Вълчев, Дойчев 2020 Ямбол, Иляза Горенко и Кигай Бургас. Хайде, Василян, хайде, давай! Натискай, давай! Прилипай в главата! Хайде, Василян, хайде! Още малко, хайде! Браво, хайде, натискай, браво! Продължавай! Браво! Браво, хайде, още веднъж главата, хайде! Браво, Василена, браво! Давай, най-възпираш, давай, продължавай! Хайде, Василена, ти! Натискай! Браво! Браво, Василена, браво! Продължавай! Браво, напред, хайде! Браво! В главата, цели главата! Победител Костадин Жеков от Сентоки Бургас. Среща с решение на Дмитрий. Любов. Владимир Вълчев, Дойчев 2020 Ямбол, Иляза Горенко и Кигай Бургас. След тях да се подготвят Димитър Атанасов, Сентоки Бургас и Михаил Савов, Кокоро Бургас.